И здравейте, приятели на Epixo. Днес ще ви покажа моите пиратки за 2017 година посрещане. Тук имам черната вдовица. Ето как изглежда. Категория 3 са. Силничка пиратка е това. Тук имам аржентинки, които и те долу-горе стават като пиратка. Ето как изглежда. Те също са категория 3. Също тръгвам към другите. Имам едногръмки. Ето как изглежда. Следващите са 3 кутии триъгълници. Ще ви покажа как изглежда един триъгълник. Ето как изглежда триъгълника. Забравя да ви кажа, че те са категория 2. Тук пише. И те са триъгълниците. Сега ще ви покажа те коя категория са. Мисля, че 3 бе. Триъгълник. Не мога да намеря... ето. Категория 3. Да, категория 3 са. Тръгваме към следващите. Тези са... Ето тези... TP1000. Извинете ме. TP2000. Категория 3 са и те. Имам от тях 5. Към следващите тръгвам. Bugs Mega. Имам от тях също 5. Категория 3 са. На Enigma са. Тези. Имам 5 също от тях. На Bugs Devil. Тук имам едни TP1000. Ето как изглежда на TP1000. Стават. Не са толкова лоши пиратки. Стават. Тръгвам към пиробатериите. Имам една пиробатерия. Blast Boy. С 9 изстрела. Категория 2 е. Клас 2. Ето тук пише, но не се вижда. Една ми е само. Купил съм също една ракета. Ето е ракетата. Тя е клас 3. Клас 3. Купил съм също ето тези запалки. Ето е първата. Втората. Имам две такива. Имам ето така на фойерверки албала, когато си купувах пиробатерията и те ми я подариха. Имам една така с фенерче. И последната ето тази.
И това беше от мен, приятели. Чао и весело изкарване, весело посрещане на празниците.